зрители на Storm TV. Аз съм Амброто. И ето, че сега продължаваме с нашия втори епизод на Grand Theft Auto 4. Да. Излизаме. И в предния епизод, точно като го приключих, получих един SMS, който сега ще го видиме. Shit need help. Come to the depot. Добре, трябва да отидем и да видим Роман, защото е загазил с нещо. Но искам някаква по-хубава кола, ако има. Окей, ще вземем и тази кола. И да отидем да видим какво прави Роман, какво е загазил. Дай да побързам, защото е загазил много гадно. Да се разсърди много жестоко. Добре. Така, пристигнахме при Роман. Нашата следваща мисия се казва There's a crowd. Crowd. Тоест. Where's your Russian friend now, huh? It's not my friend, it's my lawn shark! Stop this! Huh? Who are you? Get out of here. What? Yes. My arm! Oh! What about you? Help me! Help me! Come on, Supak! Landor! Help me! Get out of here now! And if you come back, I'll kill you! You understand? You forgot this? You Albanian pricks! Stranya! Албанците, What did you do? He was going to stab me! как каза He's going to kill you! Роман. Clean. Look at this mess! Screwed! Again! You want to know why I'm not living in a nice condo, banging for women? It's because of shit like this! Assholes threatening Shut me! up! Oh, great. Mallory. Hey, beautiful! Yeah, great! Listen, I'm having a bit of a problem at the office. I can't do it. Nico can do it. Huh? And what? Well, why would you want me then? Well, screw you then! Great girl. Can you do me a favor? Mallory needs a lift. Can you go pick her up at the Hove Beach subway station? Yeah. Take the cab. добре в Хоув Бич на някаква си събвей станция. Look at this crap. Трябва да отидем, където там е Мелари и да я вземем. Ами, бе? Трябва да се качим в колата на Роман. Go to subway station. Добре, отивам. Как се спира това тъпо радио, бе, толкова ме нерви. В предния епизод видях как силно се чува радиото. Чакай! С Х. Е така, е много по-добре. Добре, тук е Мелари. Трябва да натиснем Г да привлечем вниманието й. Обаче тя е с някое друго момиче. Hey Nico, thanks for coming. I should have known Roman would find some excuse not to turn up. This is Michelle. Hi, how are you? I live on Rotterdam Hill up on Mohawk Avenue. You know where that is? Тя живее в Роттердам Хъл, някакъв квартал, и се казва Мелари. How are you Добре. finding America, Nico? Not exactly what I Тя е приятелка на Мишел. Nico, you know what? You need someone to show you a good time. Michelle, how about you? Mallory, stop it! Come on, you guys. You're both single. You're adults. Take a number, Nico. Hey, I'd like to see you again, Nico. You look like that kind of guy I want to get to know. You look like you just jumped off the boat, Nico. Добре, Answer me like you should пристигнахме. get- Thanks for the lift, Nico. Yeah, Няма защо. thanks. Give me a call sometime. See you soon, Michelle. Даде ни номера си. Тя сигурно ще ни стане гадже. Добре, Роман ни благодари. Cousin, I dropped the girls off.
a friend gave me her number, but I don't think Mallory likes my clothes so much. I know just the place for you. It's on Mohawk in Hull. Go and get something a bit more 21st century. Добре, обадихме се на Роман да му кажем, че тази Мишел ни харесва и обаче ни харесват дрехите ни, така че сега отиваме да се преоблечем. Идеално. Опа, така. Нека сега да отиваме да се преоблечем. Айде бе? Окей. Но достъпни са за нас всички дрехи в Liberty City, очевидно. Може да купуваме всякакви айтеми. Добре си, не да. Знам. Ще трябва да купувам. Добре, сега да си изберем обувки. Мисля, ето тия по средата. Ей, тия, точно. Тия, да. Сега, опа. Долу нището. Какво да ни е? Сме по-тънки. Я да ги видим тия джинси. Да, мисля, че добре изглежда, ако с тия панталони. Сега да видим тия тук колко струват. Да не са скъпи. Да, е 36, аз нямам толкова. Еми, не, някои от тея. Тея, да, мисля, че тея вървят. Или уния, не, тея. Повече вървят на... Всъщност, не, вървят повече. Не трябва... Я да ги видим тея. Е така, идеален. Идеален си. Просто доста добре вече изглеждаме. И напазарувахме си вече и дрехите са хубави. Да, Мишел в контактите имаме. Сейфваме играта. Окей. Сега влизаме в колата. И звъниме на Роман да му кажеме. Hey Roman, I got some clothes. It looks like they brought the stuff in from the old country though. We must take what we get. When the big money rolls in, then we will look real classy. Anyway, you have Michelle, a classy girl for your arm. You should definitely keep dating her. Добре, обадихме се на Роман да му кажеме. Взимам си тая яка кола. Кефиме. Добре, GPS. Да. GPS, какво? Дали това е картата? Така. Добре, натискам Enter. Escape. И Enter. Добре. Не знам как се отваря GPS. Мишел ни звъни, вдигаме. I remember. What's up, Michelle? I don't normally do this, but I thought you'd probably be pretty lonely having just moved to Liberty City and all. You do not normally do what? You're not making this easy for me, are you? I'm asking you out on a date. I am sorry. I am still not used to how things work here in America. A date would be good. I am getting sick of hanging out with Roman all the time. How about I pick you up from your apartment? That sounds good. See you soon. Добре, сега трябва да отиваме при Мишел. Вау! Кай, я? Уху! Баскет. Така, може би, може да се спукат гумите. Яко. Оттам има тях някакъв човек на картата. Роман ни звъни. Много искаш бе, Роман. Опа!
does he want? Oh, I can't think what he could possibly want, or why he'd be pissed off. Can you? Come on, guys. Let's... Какво искаш, бе? Пак ли си нещо станал? Мале, Роман. Пак се забъркал в нещо, което май този път е по-сериозно. Идвам, Романе. Спокойно. Дръж се там, дръж се. Але, що Роман сам се забъркал в такова? А, не. Бате! Дай колата, дай колата. Мегази, дай ми колата. Полицай, виждам те. Sir, I need your car. Искам Роман. В момента отворя към Роман. Роман ще загази, ако не отида. Тук се измъкваш от полица, само като излезеш от този кръг. Найс. Аз точно тук трябва да идвам. Добре, така. Роман, къде си? О, дрифт. Всякакия дрифт направихме. Тук съм. Къде? Там някъде. Дори полицията вече не гони. Ето там Роман. Дръпнете се. Махай се. Кой се закача Роман, бе? Listen, Darden is a good friend of mine. It was a misunderstanding. Hey! Shit! That here! Сега ще ви Get науча. that boy here and I'll talk to him. Our problems with your cousin. I told you to stop. Now it's too late. Какво ви казваш за... Че ми, бе? Абе. Ела, хоп. Айде, умри, бе. Умри. Един хит си. Така бихме го. Какво искаш ти, бе? Ти нещо... Може да ме ударите, бе. Аз съм... Ником Пелик. Окей. Тук съм, Романе. Спокойно. Right, cousin. Това бяха кулите от предния епизод. Убихме го поне. Това е шефа на кулите. Басти. От предния епизод си спомняте сигурно ние кулите, откъдето грабихме пари. Те почнаха да бият Романа и сега ще ги науча. Аре бе, Романе. Аре. Wait for Roman. Аре, качвай се. Ето, тук. Давай. Трябва да следваме Дардън. Това е шеф на кулите. Той и Роман го спомена при битката. Ето те, не бягай, че сега като те хвана. Къде отива това, бе? Бе, може да кажеш ти, бе. Аз не мога толкова добре като теб. Ще го толкова се дрифти просто. Къде, бе? Щупи. Добре. Как? Спомните си, предния епизод тук почнахме играта, да. Ами, Дардън. Ще те хвана. Махаме тая музика. Нищо, че като за преследване. Без музика. Можем също. Ела, тук съм. Ела ми, Дардън, той как набираме. What the... Не мога тук да се правят дрифта в тега. Добре. Окей. Ето ми е колата. Хванахте. Той отива нагоре. Чакай. Стой тук, Романе. Само стой. Отивам да го пребия това. Дардън. Ти ще убиеш Роман ли, бе? Абе. Ти е Роман ли, бе? Той има нож. Знаеш колко ми пука, че имаш нож, бе?
Няма да ме пуши, бе. То нож... Почти ме убива с то нож. А, не! Не! Чакай. Какъв е то нож, бе, брато? Давай. А, взех ти го, бе. Вече си имаме оръжие. Падай, бе! Махай се, умери, бе. То нещо не ще да умре. Да умира. О! Може да го съборваме, сета. Важното е, че му взехме ножа. Това е най-важното. Идвам, Романе. Ето ме. Nice one, cousin. Drive back to the depot. These bruises are starting to pain. Сега трябва да закараме Роман до гаража му. These men, these Shylocks like Darden, they always try to squeeze you for everything. Не се блъснахме. Another Russian. Bulgarian. Мисля, че вече свикнах с управлението на колите. Believed I owed him money when I did not. It made my life impossible. There was no avoiding him. Did you deal with him like you did Darden and Bleeder? He had too many connections for that. I had to leave. He is one of the reasons I Само came дрифтовете here. не съм още много добър. Cousin, of course. Добре, Мишел ни прати някакво съобщение. From now on, cousin. It is all Сега първо да оставим Роман straight to the в top, гаража. you and me. О, някой взе колата. Thank you, cousin. I'll see you Там later. вътре. Добре, си. $50. Еми, заслужава си, бе. Заслужава си. По-нататък в играта ще ни дадат повече със силност. Но това съобщение от Мелори няма да бъде прочетено в този епизод, а в другия. Защото според мен ще се сърди, че не сме тишали да я видиме. Вече имаме нож, което е хубаво. Окей. Ето ми тук. Едем тук. Тук е спеше Роман. Добре. И да... Нещо в живота ми не е добре, но сега като спим сигурно ще ни се прави. И да, хора, надявам се този епизод да ви е харесал. Ако ви е харесал, дайте палец нагоре. И до нови срещи.